Здравейте хора, един епизод на Clash Royale. Днес ще отваряме World Chest. Тесли. Голем. Гоблин Гейм. Дарт Гоблин. Бейби Дракон. Хора, видяхте. Отворихме World Chest. И нищо нямаше. Е, ако ви е харесал видеоклипа, абонирайте се с кабанката. Дайте лайк. Ще отварим скоро Giant Chest. Чао и до нови срещи. Tchau.